Здравейте, ние сме Edge Design, това е Денис. А това е Христо. Искаме да ви представим нашия иновативен принтер, с който може да предадете съвсем нова визия на вашия дом или офис. Омръзна ли ви да влизате в офиса или в стаята и да ви посрещат същите скучни и еднообразни стени? Все едно нещо липсва. Искате гостите и колегите ви да са във възторг, когато ви посетят. Ние сме тук, за да помогнем. Просто се свържете с нас и оставете останалото в нашите ръце. А сега останете до края на клипа, за да ви покажем една наша идея как може да трансформирате детската си стая. За повече информация или въпроси, оставяме номерата си в описанието. А сега ви оставаме да се насладите на процеса.